Здравейте! В днешната класация ще ви представим топ 10 най-големи кучета в света. На 10-то място в нашата класация се нарежда кавказската овчарка. Техният произход е свързан с Кавказските планини, откъдето идва и името им. Те са доста разпространени и в България. Височината им достига до 70 см, а на тегло цели 100 кг. Деветата позиция заема ковас. Те произлизат от Тибет, но днес се свързват с Унгария. Породата е селектирана да охранява от крадци и диви животни домовете. Възрастните индивиди достигат до 76 см височина и тегло 70 кг. Връзката им с Унгария е, че кралските семейства са ги използвали за домашни любимци. На 8 място е английският дог. Те не се славят с високия си ръст, но достигат цели 110 кг. Най-тежкият индивид от тази порода е Херкулес. Той стига очудващите 127 кг. Тази порода въобще не са агресивни, даже те са доста галевни. Седмо място е Леонбергерът. Те са немска порода и са известни с черната си маска. Те са доста високи на ръст и достигат 81 см. А теглото им е леко за височината, само 68 кг при възрастните екземпляри. На шесто място е ирландският вълкодав. Той е най-високото куче в света. Те са ловна порода, разчитаща на зрението си да търсят плячка. Те не са много едри като килограми за височината си, но са доста издържливи и изправени на задните крака надминават 2 метра. Те са абсолютно неагресивни и са загубени ловни инстинкти. На пето място идва и българската овчарка. Те са сред най-старите кучета за охраняване на селско-стопански животни в Европа. Известни са със своите работни качества и носителния си вид. Често се наричат каракачанки и това е най-употребяването им наименование. Те достигат до 88 см височина и 75 кг. Отличават се с издържливостта си и гъстата си козина. Четвърто място е анатолийската овчарка. Това е едно от най-силните кучета в класацията. Използва се за да пази стадата от вълци, мечки, чакали и дори гепарди. Те достигат височина 72 см и тегло 70 кг. Не се приспособяват лесно към затворени пространства и трудно се дресират. На трето място е Нюфаундлендът. Те са отгледани от рибари в Канада. Те достигат до 70 см височина и 80 кг. Те са отлични спасители във водоеми, теглянето на мрежите и дърпането на лодки. Те дори участват в аварийните морски служби. На второ място е Сан Бернар. Той впечатлява не само с силата и интелекта си, но и с размера си. На височина достига 90 см, а тегло 120 кг. Те са национална порода на Швейцария, създадени са в Сан Бернарския манастир в Алпите, за да помагат на заблудилите се или затрупаните от лавини пътни. Победителят в класацията е немският дог. Те са огромни и са сред най-големите от вида си. Често се наричат крале на кучетата. Те са красиви и силни и са прочути като най-голямото стайно куче. Най-известният дог е Скубиду. Те достигат 2 метра височина и тегло от 100 кг. Ако сте харесали днешната класация, се абонирайте и ударете лайк бутона.